И така, добър ден от канцомайстора, от Кан Паня. Днеска отиваме на състезание и ще има хубави състезания с конете. Ето тук кон Турбо и черния кошмар е на това момченци. Захари Методиев от Кан Паня. Ще видим днеска дали ще има одобрение на конете. Коля ще се представи много добре. Гледайте красота. Красота, момчета. Така, ще има конно надбягване, ще има залози по 1000 евро. Другите коне идват. И те ще има после повторение на живо. Това от мене. Нещо да кажеш? Нищо. Не. Добре. Нямам кони ти говори. Ще говори стокът, момчета. Айде. Това от мене.